Областното ръководство и депутатите на политическа партия ГЕРБ се противопоставиха на подадената оставка на колегата им Делян Добрев. Емил Христов обяви, че онова, което е обещано в Стара Загора, се изпълнява. Първо, ГЕРБ изпълнява предизборните си обещания, независимо от това какво се говори. Виждате, че вече минималните пенсии са увеличени. Стартираме една нова програма, с която изпълняваме друго наше обещание, че за децата, които няма места в детски ясли, детски градини, ще бъде осигурено заплащане на родителите, които ги гледат вкъщи. До осигуряването на място на децата в детските градини. Така че ние вървим по своя път, независимо от старанията на БСП основно да докаже, че едва ли не правителството нищо не изпълнява. Напротив, само два примера. В Стара Загора това, което обещахме, например, по пътната инфраструктура, виждате, че пътя, който наистина беше голям проблем в Гурково, се прави вече, ще бъде завършен. Утре стартираме работата по пътя от Стара Загора за Раднево. Вероятно ще получите допълнително информация, но предвидено е за утре откриването. Има още няколко пътни отсечки, които в момента се правят изчисления и ще бъде обявено, кога започваме работа по тях. Специално за община Стара Загора, казано е много, само да напомня тези училища и детски градини, които са по програмата, те вече се работи, имам предвид и училище Железник, и Румен Ролан. Така че да, има две детски градини, 58 и 1 и така нататък. Общата стойност е малко над 14 милиона лева, което означава, че в нашата община влизат пари. ГЕРБ спазва обещанията си и поредното доказателство е започналата през миналата седмица програма «Родители в заетост», посочи Радостин Танев. Най-важното нещо е, че всъщност самите родители ще имат правото да избират човека, който да гледа тяхното дете, имайки предвид, че това е едно от основните неща в тази програма. Естествено, институциите по същото се включват изключително добре с Агенция за защита на детето, също ще бъде една от агенциите, които ще определя хората, които ще могат да кандидатстват по тези програми. Тези 20 милиона лева към момента са една сума, която ще осигури между 1500 и 2000, възможност на 1500-2000 семейства. Знаете, че една от основните цели на правителството е да осигурява възможност на хората да работят, тъй като по-високите доходи ще дойдат именно чрез работа. По този начин ние се надяваме, че наистина моите семейства ще успеят да се включат много на пазара на труда и така да подобрят стандартите на живот. Относно предстоящото разглеждане на доклада за крепените в Народното събрание, Емил Христов, който е председател на Временната комисия за проучване на процедурата по избор на нов изтребител, посочи, че са установени смущаващи факти и обстоятелства. Комисията препоръча на Народното събрание да направи препоръки към Министерство на отбраната за корекция на документите, които са дали необосновано предимство на една от офертите и са станали причина един от участниците да бъде дисквалифициран, подчерта народният представител. Новият политически сезон на 44-тото Народно събрание започна с динамична работа по комисиите с работни групи, широки формати, посочи Мануил Манев. Работи се върху съществени промени и в Закона за движение по пътищата, в Закона за МВР, подчерта народният представител. Много добър е сезон. Аз сега в 44-тото, в този сезон, виждам как започна да се работи в комисиите истински, с работни групи, широко отворени, съдя и по вътрешната комисия и комисията за българите в чужбина. Отваряме всяка работа на комисиите за всички граждани, организации, професионалисти, специалисти, министерства да са там и да се правят законите там работно. От това по-добро за парламентарния сезон няма. Има останала доза болшевизъм в партия БСП, нали, която в зала се променя коренно, като види камерите, но това е явно така решено, това си е тяхна работа, аз няма да ги коментирам.
Комисията за българите в чужбина работи активно и върху законопроекта, който ще даде възможност на българите зад граница, които са в процедура за получаване на българско гражданство, да получават така наречената синя карта. С нея те ще имат възможност да работят в България, докато трае процедурата за гражданство, обясни още Мануил Манев.